Здравейте, вие гледате портрети на лекари по CodeHealth. Днес имам удоволствието да ви представя доктор Михаил Вулджев, който е началник на клиниката по ортопедия и травматология в МБАЛ Света София. Здравейте! Здравейте! Приемате ни в своя кабинет. Първият ми въпрос е, защо избрахте медицината? Кога я избрахте и защо точно тази специалност? Сигурно стандартните въпроси към всеки лекар, който интервюирате. Това е първият стандартен въпрос, да. Ами, често казвам, доста късно, в сравнение с мои колеги, приятели и съученици. Чак, може би 12-ти клас, преди да трябва да се кандидатства. Да. И с очудване разбрах, че мои съученици специално са влезнали в този клас, че да могат да кандидатстват медицина, защото ние бяхме с биология и химия в такава природо-математическа гимназия. Аз съм от Смолен. А те се ориентирали още преди гимназията? Да, още преди гимназията знаели, че това искат, пък аз просто кефих на биологията, после вкачих на химията и се чуех какво прави, реших, окей, що ме чуех седеш дали ветеринарна, дали химия да науча, но накрая спрях на медицина. Е, така ли се решава да станете лекар? Еми, да. Много на шега звучи. Човек тая е ранна възраст, не е много ориентиран, нали, за живота и просто решава някакви важни неща, без да е напълно информиран. Може би най-трудната специалност, може би най-трудната професия, как избрахте специалността ортопедия? Ами, то при мен всичко се получава просто така съдба на магия и така нататък. Даже нищо, бях втори курс студент или първи даже. Ходих някакъв стаж и гледах ортопедични операции. И всички други операции ми струваха така логични, разни кореми, така различаваш органи, защото в първи, втори курс нищо не знаеш. И ортопедичната операция ми струваше адски сложни. Си казвам, а не, това никакъв шанс не аз занимавам с такива неща. И накрая какво се оказа, точно това се занимавам. А кога се промени мнението ви? От никакъв шанс няма до това, че избрахте точно тази специалност? Ами, аз първо работих една година в медицинския колеж, там преподавах на рехабилитаторите, след това реших да си занимавам с медицина, защото не беше за мен тази работа, беше ми скучно, аз така имам нужда от повече динамика. И тръгнах си търся работа и най-вероятно ще стана анестезиолог, просто защото се търсеха страшно много анестезиолозите и още се търсят. И това беше най-бърз и лесен начин. И даже си говорих с имах приятел много близък, който беше тогава представител на медицинска апаратура, основно за ортопедия. Така що ме пробваш ортопедия, аз казвам, не, там нали няма шанс. Казвам, те тия вандалски хирурги не ми харесват, а пък за мини-инвазивните артроскопски процедури там голяма конкуренция, да кажем. Всеки си е завзел неговата ниша. И както си го казвах, видях обява за работа в тази болница за лекар-специализант, реших да дойда и то се оказа, че точно в такова отделение и за такъв тип работа търси човек. Просто късмет. Имаше свободно място точно за такъв човек в точно този момент. Вие сте много нещата скромен. Трябва да се наредят, да, просто късметно. Правилна линия. Сега сте сред най-младите началници на клиника, на клиниката по ортопедия и травматология. В интернет дори конкретизират, че сте най-младия началник, да, на клиника. Не знам да кажем сред най-младите, защото сред най-младите, да. Така го писаха, но не знам това кой провери да е това нещо. Това няма как да е въпрос на късмет, сигурно е въпрос на постижение, което четете като най-трудно за вас до момента, което четете като своя най-голямо постижение за момента. Откакто са началник, да, или по принцип? Конкретно откакто са началник, защото предполагам, че имате доста повече задължения. Организационните дела, за съжаление, не е нещо грандиозно, но с малки стъпки виждам, че се подобряват нещата от към организация, от към ефективност на работата. Надявам се и за пациентите да е по-добре и за колегите. Но според мен не може, нали, грандиозни стъпки да се правят. Трябва лека по лека, систематично и методично. Като цяло мисля, че има позитивни промени в отделението. А в личен аспект, като цяло гледам да правя някакви по-интересни операции, основно мини-инвазивни, артроскопска хирургия с така наречените безкръвни операции, които не са безкръвни, то няма безкръвни операции реално, но с малки разрешчета опитваме да коригираме патологиите на ставите. То това е областта, в която най-много се съсредоточавате в момента, нали? Така, всичко ли може да... Какво може да се оперира по този начин? Няма как да е всичко, предполагам, ами, вероятно. Няма как всичко, доста неща. Цяло едно от нещата, които ние правим, което е по-рядка хирургия, да кажем артроскопия на тазобедрена става, защото тя е по-дълбоко разположена, малко по-сложно, малко по-трудно и да кажем, нали, в световен мащаб е една идея по-така нова хирургия, а пък и в България, може би на още едно място, един колега се занимава с това нещо, но той в чужбина основно работи, тук идва от време на време.